най-сетне? Какво Беше, най-сетне? ще ми предложи, ма! Верно! Да! Иди отвънка с пръстена. Що не го пусна? Да съм луда в този вид. Да приема по чехли. Аз съм Мариана Попова. Как съм? О, чудна си. Сега ще видиш какво е истинска романтика. Кажи сега. Мацко, готова ли си? Ох, беше. Готова ли си? Правиш един таратур. Таратур? Абе... Гир... Таратур! Ми ти къде си видела таратур без копър, ма?